ти трябваше да видиш това съобщение днес. Някой мисли за теб в този момент. Този човек се опитва да се убеди, че всичко е приключило, но нещо му пречи да продължи напред напълно. Спомените се връщат все по-често отпреди. Един разговор, снимка, песен или дори сън наскоро събуди емоции, които той наклонена черта тя е смятал, че забравил, Виждам човек, който се пита какво би се случило, ако се върне при теб днес. Той наклонена черта тя си задава много въпроси. Дали ти все още го наклонена черта я чакаш? Дали си затворил, тази страница? Възможна ли е още една втора възможност? Енергиите показват, че една истина скоро ще се разкрие. Това, което е било скрито, няма да може да остане тайна още дълго. Числото 22 се откроява силно в това четене. Когато това число се появи пред теб, приеми го като знак, че нещата започват да се развиват. Бъди внимателен, към обажданията, съобщенията и съвпаденията. Нещо важно е в движение. Ако получаваш това съобщение с доверие, напиши «Готов», съм да получа тази истина. За персонализирано четене на твоята любовна ситуация и да разбереш какво наистина чувства този човек, пиши ми лично. Понякога една история, която сме смятали за приключена, просто се подготвя да се върне в точния момент.